играл и всички да Xbox 7, аз съм верен да е 61. И днес ще играя на една интересна игра, направена отново от същите пичове, които са направили Mario с порталите. Stab Yourself става въпрос за тях. И днес ще играя на една друга тяхна игра, която се казва Ortho Robot. Та сега виждате каква е идеята на играта. Вижте, че може просто се движите, но може да променяте измеренията. Вижте, в момента гледаме от измерение от някъде си, в момента гледаме от измерение отгоре и в момента гледаме отстрани. Така, как може това да ни помогне, за да минаваме левели? Сега ще разберем следващия левел, ето тук. Виждате, че в 3D измерението няма как просто да пресечем, няма как просто да, нали, да минем. От горното измерение пак няма как да минем, но ако погледнем това, ето такова измерение, ясно, че ние можем да минем. Окей. Okay. Ще цъкнем на същия левел. Сега. Вижте, че пак някак стигам там, но има един много интересен начин. Тук как да скачите нагоре. Оп. Гледате отгоре и вече сме на горното. Вижте, че тук идеята е за, за оригиналност. Глупости говоря. Имах пред, че идеята на тази игра е много оригинална, според мен. И Stab Yourself наистина доста се постарали. Правят нещо интересно, нещо, което е ще се поставя. Нещо, което до сега не е правено. На мен тази игра, честно казвам, доста ми напомня на Age, макар че няма нищо общо с нея. Пак има, нали, подобно купчета, разни такива. Сега, нека го направим. Ето, вижте, че погледнем отгоре, все едно нищо не става. Сега нека погледнем отстрани за Zem Checkpoint, така да е. Вижте, сега като гледаме отгоре, не можем да преминем през червеното. Вижте. Гледам от 3D-та отгоре, ние можем да преминем през него. Също така, да вземем тази стотинка и ето минахме това ниво. Вижте, че не е трудно. Сега, след това ниво мисля, че беше трудното и ще спирам клипа. Няма да бъде много дълъг геймплей, просто набързо. Линка за тегляне за сайта на Stab Yourself ще бъде в описанието, разбира се, за да може да си изтеглите и да се читкате. Ето. Вижте, че сега минаваме по това. Гледам от тук, не можем да минем. Гледам от тук, ако не се лъжа, пак не може, а не така може да, значи само отгоре не може. А ето, така, и финиширахме. Оп, ооо, този лево е доста добър. Никой не би предположил, че това трябва да се мине така, вижте, за коста просто. И заставаме тук в измерението, обаче измерението, нашето измерение не засича където ще намираме, това просто ще пресечем и шутирам до тази страна, вижте. Оп. Това ни телепортира директно тук, защото това измерение не прави проверка дали се намираме в земята или не. Няма значение за това. Сванахте идеята. Окей. Оп. Го финиширам като по-отгорното измерение. Сега, това мисля, че беше трудно ниво. Не ще мога да мина, не знам. След него ще спирам клипа. Да, значи сега тук ще минем. Ето, нагласихме го. Добре. Аха! Свана го. Гледайте сега внимателно как може да се финишираме нивото. Готово. Това ниво тук въобще няма да занимавам, само взема сутинка и покажа как се мисля. Това е всичко от мен, радвам се, че гледате този кратък геймплей. Ако ви хареса, пишете коментари, там лайкайте, харесвате Facebook, да го кликвате, показвате на майките, защото се шегувам се, разбира се. И това е всичко от мен.